Уважаеми сънародници, миналата седмица станахме свидетели на доста недостатъчно добре показани по българските медии новини, които обаче показват изключително ясно и категорично посоката, към която се е запътила нашата страна. В събота на доста оспорвани и преминали при изключително висока избирателна активност избори в Чешката република победиха партии, които ясно и категорично заявяват своя евроскептицизъм. Бъдещият министър-председател на Чехия Андрей Бабеш още в същата вечер, в която излязоха резултатите, заяви ясно и категорично, че Чехия никога няма да приеме еврото, което в конкретния случай означава поне следващите 4 години, които държавата ще бъде управлявана от него и неговите партньори от Автомобилисти за Чехия и Свобода и пряка демокрация. Същевременно на следващия ден в Унгария се състоя един много интересен разговор между Виктор Орбан, министър-председател на Унгарската република, и бившият германски канцлер Ангела Меркел. В този разговор Орбан ясно и категорично заяви, повтаряйки заявлението на Бабиш от предния ден, че Унгария никога няма да приеме еврото, защото обаче той се аргументира още по-твърдо, защото според Орбан Европейският съюз се разпада и Унгария не желае да продължава по-нататъчната си интеграция в един разпадащ се и агонизиращ политически съюз. Същевременно в понеделник Френската република изпадна в наистина безпрецедентна политическа криза от 1958 година насам, невиждана в нейната история. Правителството на Франция издържа точно 14 часа, с което постави рекорд. Никога Франция не е имала толкова малко просъществувало в историята правителство, в резултат на което към настоящия момент най-вероятното, което ще се случи във Франция, е разпускане на парламента, нови избори. При новите избори, поне това, което показват социологическите данни към този момент, партиите, които подкрепят, да кажем, проевропейския или проеврокомисионния курс, защото Европа, Европейската комисия, Европейския съюз, това са три различни неща, ще бъдат малцинство в следващият френски парламент. Франция, освен всичко друго, се намира в много тежка финансова криза, която беше причината за падането на предходното правителство, което си подаде оставката в буквалния смисъл на думата в един предизвестен вот на недоверие, само и само за да се отърве от политическата отговорност да взема решения, които очевидно френското общество не иска да бъдат взети. Втората по големина икономика в Европейския съюз и в еврозоната, Франция, е в състояние на технически фалит. Нейната задлъжнялост се увеличава не с месеци, не с седмици, а в буквалния смисъл на думата с дни. Същевременно във вторник, онзи ден, излязоха последните данни за състоянието на германската икономика. Германската икономика вече второ тримесечие е в официална рецесия. Брутният вътрешен продукт на Германската република продължава да намалява вече шести месец, като тенденциите са запазване и в следващото тримесечие до края на годината. Което означава, че първата икономика по сила, както в Европейския съюз, така и в еврозоната, е сериозно разклатена. Там всеки ден фалират фирми и се съкращават работни места. Не е нещо безпрецедентно и друг път Германия е била в такава ситуация, но в такива мащаби никога не е била. Същевременно вчера излязоха данните, които се публикуват на горе-долу всеки 4, 5 или 6 месеца за състоянието на най-крупните фирми в световната икономика. От първите 25, където допреди половин година имаше 4 европейски фирми, в момента няма нито една. От 25 фирми начело на световната икономика, 23 са американски, 2 са китайски. Всъщност едната е китайска, другата е тайванска, но Тайван е част от Китай, така или иначе. Така че на фона на всичко това, което ние трябва да направим като извод, е, че вкарването на нашата страна в еврозоната сега, в този момент, и то по незаконен път и начин, който наподобява анексия и който няма нищо общо с начина, по който би трябвало да се случи едно подобно нещо, именно с санкция на българските избиратели, е ни повече, ни по-малко крупно национално предателство и държавна измяна. Защото влизането на България в еврозоната към настоящия момент, в тази ситуация, когато тя е изправена пред крах, фалит, разруха и разпад, и това не са мои думи, това са думи на Виктор Орбан, това са думи на Бабиш, това са думи на основните и водещи политици в Франция и в Германия.
Когато нещо подобно се случва, това е все едно да влезем и да се качим на Титаник, но не в момента, в който Титаник отплава, а в момента, в който Титаник вече се е срещнал с айсберга, получил е пробойната, разцепил се е на две, едната му половина е потънала, другата все още се крепи на повърхността, но ние се мъчим да се качим на нея. Призоваваме към настоящия момент хората, които управляват държавата, да не допускат най-крупната държавна измяна, която може да се случи. Да не допуснат влизането на България в еврозоната. Макар че ние сме наясно, че това, разбира се, те няма да направят. Нещо повече, получаваме много тревожни сигнали за това, че само преди около месец БНБ е предприело една от 28 години непредприемана стъпка, именно закупило е, Българската народна банка е закупила злато, 2,1 тона злато, за които нашата информация е, че всъщност това е златният запас, който ще бъде изпратен в Европейската централна банка като наша квота, като наше участие там. Дали е така, все още не знаем. Ще изпратим писмо до Радев, управителя на БНБ. Надяваме се да отговори бързо и да каже истината, защото досега, за съжаление, не сме се сблъсквали с прояви на едното или на другото от негова страна. Вкарването на България в еврозоната в една такава ситуация рискува първо фалит на държавата, която и без това тази година задлъжня с 7,5 милиарда евро до момента, т.е. 15 милиарда лева, което е най-големият скок в едногодишна задлъжнялост на България, откакто съществува третата българска държава от 1878 година насам. Това никога досега не се е случвало в историята. И тъй като нашата икономика не е в цветущо състояние и тъй като инфлационните процеси при нас в момента са изключително необуздани, за което единствената вина е на управляващите и на техните проинфлационни политики и най-вече заради това, че се въвежда еврото в България, нашата страна е заплашена от две много сериозни заплахи – свръхзадлъжнялост и фалит. Всичко това може да се случи, ние от ВЪЗРАЖДАНЕ ще работим да не се случи, но всичко това може да се случи, ако България бъде вкарана по незаконен път в еврозоната. Както знаете, нашите евродепутати подадоха жалба срещу процедурата за влизането на България в еврозоната, аргументирана и обоснована в Общия съд на Европейския съюз в Люксембург. Не вярваме, разбира се, в решението на съда, защото той е политически орган, както и всички останали институции на Европейския съюз, но все пак сме длъжни да изчерпим всички институционни способи и мерки. Но накрая ще се случи това, което ние от години предупреждаваме и за което особено много и тревожно говорим цялата година. Ще се случи рухването на еврозоната и ще се случи така, че под останките на еврозоната ще бъдат погребани останките на българската държава. Защото ние в момента с унищожаването на една от най-стабилните валути в света, каквато представлява българския лев, защото тя е една от най-стабилните валути в света, и тя е такава не защото българската икономика е много силна или нещо друго, просто заради политиката през последните 27 години, заради която българският лев е най-обезпечената със свои собствени резерви валута в света. 100% обезпеченост. За сравнение, еврото е обезпечено на 4%, доларът на 2%. И това е, между другото, публична информация. Всеки един от вас, който желае, може да я провери и да се запознае с нея. Унищожаването на една от най-стабилните валути в света и превръщането на България в една провинциална територия, управлявана от чужда администрация, без своя собствена валута, на практика ще сложи край на българската държавност. Държава ще продължи да съществува, но тя ще съществува в ролята на гумен печат. Това, което вчера мнозинството направи с изземването на правомощията на президентската институция, горе-долу се случва и в момента с изземването на правомощията и на парламента, и на Министерския съвет, и на БНБ. След 1 януари 2026 година БНБ няма да има абсолютно никакъв смисъл да съществува. Всички нейни функции ще бъдат прехвърлени към ЕЦБ. Тя се превръща в една декорация. Абсолютно ненужна, ще се превърне в пристан за политически пенсионери и други подобни заслужили политически деятели в кавички.
Парламентът, на който всички ние сме членове тук в тази зала, също ще загуби основната си функция да гласува бюджета, защото ние трябва да го гласуваме едва след като той е одобрен от Европейската централна банка. И ако ние решим да направим промени, промените могат да бъдат само единствено в посока изваждане, а не прибавяне на пари. Тоест ние не можем да увеличаваме бюджета, можем само да го намаляме. Защото парите няма да идват от тук и няма да се разпределят от тук, те няма да са наши и ще имаме това, което ни даде Франкфурт. Както в момента всяка една община в България не може да се разполага с повече пари от тези, които отпуска държавния бюджет. Защото парите за градовете в държавата идват от държавното управление, идват от парламента, идват от правителството. Но това след 1 януари вече няма да е така. Също нещо важи и за българското правителство. То ще загуби основните си функции. Ето защо отново призоваваме, все пак ако има някаква остатъчна доза мъдрост и инстинкт за самосъхранение в управляващите, нека да се загледат и да видят в какво се случва в еврозоната. И нека да се замислят, искат ли да вкарат наистина нашата страна в една потъваща, пробита, продънена лодка или искат да запазят сигурността, независимостта и финансовата система на българската държава.